песня огряна от посред звезди, от радост да светиш и ти. Скъпи са граждани, заедно сме на финала на 2018 година. На вечерята на Коледа и Нова година всички си пожелаваме тя да е по-щедра от тази, която изпращаме. Благодаря на всички, които уважихте с присъствието си в поканата на община Котел в тържественото запалване светлините на Коледната Елса. Благодаря на екипите от ръководители на отделните състави, които се погрижиха за вашето настроение. В самата програма ще вземат участие кръжок за забавна анимация с ръководител Славка Дотова. Кръжок по английска група с две песни Hello Reindeer и Jingle Bells с ръководител госпожа Дарина Кондева. Вокална група Цвет на дъга с песента Дядо Мраз в града с ръководител Красимира Сапинкова. Фолклорна група Празници с две песни с ръководител Стефанка Георгиева. И програмата ще завърши с група Секуинс по поп и джаз пеене с ръководител Like Me и Survivor. Приятни минути на днешния празник! Уважаеми котленци, тази вечер ще имаме правото специално с вас да проведеме конкурса Мис Снежанка 2018 година. А сега нека аплодираме нашите кандидатки! И така продължаваме с първия участник. Добър вечер! Как си казвате? Добър вечер! Добър вечер! Как си казвате? Казвам се Анджелина. Какво? А, от не сте актриса, какво сте работил преди да дойдете тук? Не, певица съм. А защо напуснете ваша работа? Ами писнем от тази нощна работа и искам 8 часа в работен ден. Аплодисменте за нашата певица, която ще бъде в нашата сала. Уважаваме с участник номер 2. Добър вечер. Добър вечер. Как се казвате? Алисия. Ало, Алисия от страната на чудесата ли? Да. А как сте решила да дойдете тук? Какво? Я кажете последното чудо, което сте направила преди да дойдете тук. Цяло чудо е, че ще търся работа. Аплодисменти и за Алиса страната на чудесата. Това ще направи цяло чудо да дойде тук на нашата сцена. Продължаваме с участник номер 3. Добър вечер. Добър вечер. От къде сте? От Сирия. Как решихте да дойдете тук на нашата сцена? Реши да участвам в конкурса. Ало, колко разноцветен стана нашия конкурс. Имаме гости чак от Сирия. Нека аплодираме и бежанката Снежанка. Продължаваме с следващия участник. Добър вечер. Добър вечер. Как се казвате? Маша се казвам. Какво сте работила преди да дойдете тук? Ами домакиня съм, постоянно чистя, готвя, шетам, мръзнен от тази къщна работа. Преди няколко дни се върнах от Гроздопера във Франция. И сега с мъжа ми затрупали в гората и достояваме право, търси ме, търси. Ало, чак, аз се съжалявам тази красива Снежанка. Нека те аплодираме и да съм си какво си не в гората по тази колега. Държаме за следващия участник. Добър вечер. Добър вечер. Как се казвате? Рейни се казва.
Какво сте работил преди да дойдете тук? Сервитьорка бях, изгониха ме от работа. А защо напуснахте вашата работа? Защото попнах един джендър с таблата по бълна. Нека да аплодираме и нашата сервитьорка, която се кирилима да допълна да се правя на терабити. Продължаваме за следващия участник. Добър вечер. Добър вечер. Как се казвате? Ками. Какво сте работил преди да дойдете тук? Манекенка съм, киплика, ако да наричате. Пожелавам те успех, нека да си я получиш тази работа. Нека да поздравяме и нашата кубичка. Продължаваме с последната кандидатка от конкурса. Добър вечер. Добър вечер. Как се казвате? Казвам се Ани. Какво сте работил преди да дойдете тук? Учителка. Ало, защо си напуснахте вашата работа? Това е най-хубавата работа. Всеки месец ви увеличават заплатите. Имам непоносимост към електронните дневници, искам спокойствие. Нека благодаряме нашата комисия. И сега някой, ако иска да подкрепи своята снежака, нека гласува на SMS 1922 или можете да позвоните на телефон 12 разбъркани нули. А сега е време за селфи, дами и господа. Скъпи родители, добре дошли на нашето тържество, чийто повод е запалването на светилите на коледната елха в град Котел. Използвам микрофона,
за да ви поканя всички, вас и родителите ви, на тържеството, коледното тържество, което ще се състои на 20 декември. Ще започнем в 17 часа. Приготвили сме ви много изненади. Дядо Коледа този път е подготвил повече подаръци за малките деца, защото е разбрал, че ще са по-послушни. Специалният гост на нашето коледно тържество ще бъде и Славка Калчева. Така че заповядайте, ще има много хубав концерт. Очакваме ви! Сега всички заедно, само да се избера. Хайде, си! С това момиченце тя ще ме асистира. Така. Да започнем всички заедно отброяването. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Браво!